За нашето ястие, за нашия кьоравзелник, необходими продукти са ни 4 яйца, 50 грама масло, малко олио, киселец около 200 грама, една лъжица брашно и прясно мляко. Сега първо Валето ще трябва да чукне и да счупи 4 яйца. Докато Вален чупи яйцата, ето имаме си помощник, нашата маца. Казва се Том. Казва се Том. Валентинов Заш. Давай. Сега яйцата не се разбиват много, с виличката мога да ги поразбиеме само малко. Просто да спукаме жълтъците. Поразбий ги малко. Малко ги поразби. Да, защото аз знам, че директно течността на жълтъците е вътре в жълтъците и отвънка кората ги пази. Ако спукаш кората, то излиза течността. Добре, малко завърти само така с виличката. Така, после другото в тигана ще стане. Достатъчно. Сега можем да включим котлона. Добре, измий се. Слагаме тигана. Включваме котлона. Сега можем да изсипем олиото. Къде? В тигана. Добре. С виличката мога да сложим и маслото за по-добър вкус. Маслото в тигана. Добре, стави го вътре. Така. Сега ще изчакаме да се разтопи маслото.